Здравейте, приятели! На YouTube канала ми е Светът на батката. Днеска 27 юли. Ще направим една малка разходка из град Търговище. Да видим след сонщата буря има ли някакви поражения. Намираме се в момента пред окръжна болница. Времето днеска, виждате, слънчево, за разлика от вчера. Вчера така бурени върхлетя тук, че има доста изпочупени клони. Вижте какво става тук, улиците са навсякъде с попадали клони. На минути такъв ураганен вятър беше премезен с градушка, че беше побеляло направо от градушка. А тук даже още не са почистени клоните, гледайте какво става. Днеска общината служба по чистене ще има БКС-то доста работа. А така е, старите дървета трябва на време да се режат. А не тия големи клони да остават да растат. Виждате, при една буря така рано или късно всичко ще трябва да се реже пак. Е доста студено, около 15 градуса. Но слънцето вече изгрява и може би ще се оправи пак времето. Ще бъде пак топло. О, тук те и са хръчали доста строителни платна. Времето е облачно, въпреки че слънце има. Града се пробужда и тръгва своя нормален ритъм. О, там от заведението, чадър и всичко е хвъркнало. Чадър и всичко е станало леш. Кабели, клони.
доста силен вятър, но пак дамаха. Тук доста клони са изпопадали. Вече сме пред Централна поща. Целият град пътища са усеяни с листа, доста почувствало тук, доста дървета. Вече гражданска защита е поработила. Големите клони са нарязани. Мара, метаче! Здрасти! Кирмиди има хвъкнали. Като гледам, това е улица Преслав. Гъста на бензостанция UK 88 стотинки, дизел 2,48. Виждате тук на човечица. Покрава му е хвъкнала с още от бурята. Човека е взел мерки. Веднага всичко да се ремонтира. Къде? Всичко е в листа. Работят резачки навсякъде.
режат се дървета, клони паднали. Народът е излязъл да почиства пред магазините. Сме на улица Трапезица. Също доста клони паднали има. Общо взето старите клони на дървета са изпопадали, понеже не са отрязани на време. Шишета са летели, казани. Детската градина се почиства, детската ясна. Това беше всичко, приятели, от разходката. Очакваме да се подписвате на канала ми. Благодаря ви за лайковете. Ще се видим отново.